Може да изградят база за професионални водни спортове в парка на младежта в Русе. За целта от общинска администрация предлага да бъде открита процедура за предоставяне на концесия на плувния комплекс. Базата ще се ползва и за масов спорт и отдих. От общината залагат на модернизиране чрез партньорство с частния сектор, което се очаква да осигури необходимите средства за изграждане на плувния комплекс и неговото поддържане. Концесионерът на свой риск ще трябва да реконструира съществуващата база или да изгради голям покрит плувен басейн, малък басейн, капалня, обслужваща сграда и плажна зона с площ не по-малко от 2500 квадратни метра. Концесионерът също ще управлява и поддържа обекта срещу предоставяне на право да събира приходите от експлоатацията. Предвижда се също да има възможност за предоставяне на здравно-възстановителни и спа услуги. Припомняме, че в края на февруари миналата година с решение на Общинския съвет бе открита процедура за предоставяне на концесия на плувен комплекс. Тя обаче се провали, тъй като не бе допуснат нито един участник.